Сезонът на мартениците вече дойде. Този път обаче вместо да говорим за модните тенденции при червено-белите украшения, решихме да се фокусираме върху хората, които ги продават. Оказва се, че голяма част от тях имат висше образование и са специалисти в съвсем различни области. Не е необходимо да имаш висше образование, за да продаваш мартеници. В наши дни обаче в CV-тата на търговците по сергиите можем да попаднем на доста интересни характеристики. Какво образование имаш ти? Специална педагогика. Тоест... Това е за деца с интелектуална недостатъчност. Работила ли си изобщо по специалност? Не съм до сега. За сега продаваме мартенички. И имам една приятелка, която така малко на майтап каза, работя по специалността, продавам гащи, бельонали на един пазар. Тя какво е завършила? Ами, икономика беше завършила. Така се оказва, че човекът, който ви сервира кафето или пък ви продава домати на пазара, всъщност е с доста по-широки компетенции. Причината за тази преквалификация до голяма степен е в образованието, получено у нас. За да разберем дали сергията с мартениците е сред възможните алтернативи и на днешните кандидат-висшисти, попитахме именно студентите каква оценка биха поставили народното висше образование. Вижте резултатите. 3,50. Четворчица. Петица. 4,5 може би. Среден 3. Ако мнението на студентите се чува повече, образованието у нас има шанс да се приближи към отличната оценка. Това именно е идеята на кампанията СОС "Спаси образованието сега". Идеята е да се подкрепи промяна, реформа в висшето образование, в висшите училища и ние смятаме, че единственият начин това да се направи е да се срещнеш с хората, да разбереш те какво мислят наистина, да им предложиш това, което ти смяташ като студент, че трябва да се промени. Своите препоръки студентите от цялата страна могат да записват в специална книга, а след края на кампанията готовите искания ще бъдат внесени в образователното министерство. Колкото до това, кое е най-важното нещо, което трябва да се спаси в българското образование, младите хора са единодушни. Трябва да спасим ентусиазма на българските студенти да останат в България.